Недялка и Руси Дерменджиеви казват, че се влюбили от пръв поглед. Двамата работили на различни места, но на обед се хранили в една и съща столова. Обядвахме там вече, видях едно много хубаво момиче. Такова чувство, не знам, дали изпитвал някой друг, не знам. То нещо става в организма. Нещо му пробуди. Викам, тъши. Няма други. Толкова много жени има вътре, но тя събуди някакво особено чувство. Само след няколко дни са запознали чрез близка приятелка на Недялка и започнали да се срещат. По това време Руси е работил като касиер в банката, а Недялка като машинописка в градския съвет. Допаднахме си, знаех, че са ми допаднали аз, нали? Тя имаше и други кандидати, защото. Обаче сработихме се, решихме да се съберем. Дигнали сватба 4 месеца след първата им среща. 70 години по-късно казват, че любовта между тях не е угаснала. Не ни се е налагало да си правим компромиси. Разбирали сме се, живяли сме си добре. Това е любовта на живота ми и се обичам и уважаем. Може да се поскараме някой път нещо, да не сме идеални, нали? Обаче имаме и търпимост, имаме и прошка. Семейство Дерменджиеви имат един син, когото отглеждали с голяма любов. Сега живеят при него, а той им помага. Руси и Недялка са щастливи, че фамилията им нараства. Освен внучка, те вече имат и 2 правнучета.